Надя, направи ли и прическа? Направи я хубава, така. Зави и косата, зави я малко. А на Митрето кога, мама Рика? На Митрето няма ли да й оправиш нейната прическа? Или тя не ти дава? Оправи и на Цвети, айде. Така, оправи я да не е завързана. Хубаво, хубаво, така. Завивай яко, Надя. Какво? Какво да? Сладолет имаме от дома. Като имаме от дома, сега ще ядеш у нас сладолет. Защо така снима Митрето? Така не е излезнало добре. Ай, сега ще ми кажете ли чао на филмчето? Марика. Ай, корето ще каже чао. Ай, чао. Ай, чао. Чао, Надя. Чао.